Готов? Давай. Отпусни си колене, разтвори си таза. Ето така, ела, разтвори го. Ето това, отпусни си таза. Пускай. Не клякай. Прав. Изправи. Отпусни си рамене. Давай. Така, в момента работиме с плътна тяга 40. Фиксирано на два крайни. Първият основен и вторият спомагателен. Отработваме при усукване, контузия, фитодермална травма и други спортни травми. При падане, усукване и разтежение. Отпусни си ръцете, само рамене, едното рамо ти е превъзпалено. Това е, продължавай. Това упражнение е подходящо за пловци, акробати, сноубордисти, скиори и други екстремални мускулни групи, които се натоварват. Обърни се, смени. Предна, ела към мен. Фиксираме 45 и 45 градуса, правиме триъгълник. А сега работи надолу. Отпусни си корема. Пускай корема. При натоварване на жлъчка, на коремна спазия, полезно е след получена травма при ММА, бокс, карате, айкидо, усукване и пълновъзстановителна процесия на счупване, изместване и конфронтация или фрактура на малки костни групи. Ела към мен сега със същия ход. Ела към ръката ми. Стой. И сега правиш с завъртване. С удари. С удари и въртиш. Отпусни си таза. Отработваме 180. А сега може да включиш и колене. Полезно е при бразилско джиу-джитсу, карате, йокошинкай, бойни изкуства и тези, които имат проблеми с капсуловидна част на хълбочни ставни периферии. Повторенията са 3 пъти по 33 без почивка. Задължително се изпълнява след основна рехабилитация и операционен период. Професионално само за състезатели, фиксирано. Продължавай.